Вече почнах. И здравейте всички, които гледат това видео. Аз съм YouTube Пищака и тук с мен е Зос Gaming. И днеска ще играем CS. След като Вали се свърши скина на Minecraft. Разбира се. Той сервер как се казваше? Не, това не е Ubi Zombie Escape. Ubi Zombie Escape го затвориха. И сега в момента много гадно се чудно, съжалявам. И графиката на играта ми е ужасна. Просто не мога да си ги пипвам, защото ще ми бъде целия лаптоп. Как се казваше сервера? Шо? Как се казва сервера ли? Разтигнали хората, дай да кажем сервера. Защото имам Владиславово, Ice Gaming и Relax CS. Аре, фалах един и още един. Добре. Relax Gaming. Сервера Zombie Escape е Relax Gaming. И то дек игра са. Какъв е сервера? Zombie Escape? Да, бе, Zombie Escape е. Zombie Escape е. Зомби плагуен NCT. Не, бе, Zombie Escape е. Ока към този значи. Релакс. Ярта, Зос Gaming Joining. Ние сега зомбитата ще умрем. Нашки си съм убил за Киев. Мен ми сваля от маповете, защото за пръв път влизам в този сервер. Да. Аз то мап си го имам. Ама това е сервер на Владиславово. Аз казвам Владислав. И кой е зомби? О. Аз излег два пищака. Ти какво си? Аз съм човек, а ти? Не, аз не съм. Ти си зомби. О, ти си на първо място. Браво! Сега ще ме трета. Вип, нали това е? Войка, аз ще си казвам това. От веки, дойте зомбита. Ние сме само 3. Браво на вас! Я ли ги тия зомбите? Сега ги избара 100%. Това съм аз, който плува най-отпред. Добре, ще да изгървам за кеф. Вали, какво правиш? Това, че съм на 255 кръв. Fuck! What the fuck? Shit! Не! Ай, стига, Умрях! Най-накрая. Най-накрая да съм от теб. Защото съм мъртъв! Тук пише, че съм мъртъв. Сега ти лагал тия сервер. Ако искате IP, ще ви го пратя в коментарите. Ако искате да играете в сервера, ще ви го пратя в коментарите да играете. Сервера е много як. Как така? Да, бе. Хората избегаха за това. Escape access. Окей. 4, 3, shoot! Уооо! Бягай! Поне сме зомбита! Води да бегаме. След 15 секунди, мен ме е страх. Не! Не! Тапаци! Кой пак го направи това е? Някои тапанари. 6-5. Беги! О май гад! Аз съм напред! На първо место! Аз не съм. Някой сам ми изпревари вече. Аз съм на трето место! Браво, Влади! Не забравяйте да се абонирате за мен и за Zos Gaming. Zos Gaming снима по-рано от мен. Той по-рано пошла да снима. Влади, ти с какви оръжия си? С пищов. Аз съм с два пищака, един жълт и един червен и един гол. Не, какво съм? Ще умрам! И аз ще умрам! Умрях. Fuck!
Умирам! Не, още не! Аз да. Пак! Не съм на трето място. Сега ако не беше тази тъпа клетка, ще ти избегаме! Пахарите. Давай, фанаха, ма! Ако не беше тази тъпа клетка! Много тъп. Гати мапа! Нещастен! Искам да го сменят. Сега ще сменят! Скочи тъпата клетка. Да? Тия са избегали почти! А? Тия са избегали хората, нямаме шанс! Ай, свърлиха ни фриз бомбичка. Мръсниците. Нямаме шанс, Влади, нямаме шанс, тия на големите протата са... Кога ще бъдеш да вечеряш? Не знам. Как да не знаеш? Каза да не чакаме нея да се върне, а да седнеш да ядеш преди това. Чули ме? Сега е 7:15. Половин час ти давам. Добре. 8 без 15 искам оттатък. Добре, да. Ай. Кой играеш? Counter Strike? Да. Добре. Бягай. Бегай! Опитвам се. Нещо говоря се. Айдето, именно. Айдето, сега няма да Аз съм на първо место. Ти си на първо място, ми браво на те. Не, на второ съм. Тоест, преварите дара бънах нещо си там. Ти как си на никое место? Еми не мога, трябва да си преварвам хората, ама те търчат или с ножки или с пищаци. Така са по-бързи. То път ги вървам отстрани, да не ме фане клетката. Кажи ми как да джъмпа. Ай! Как да джъмпиш? С фейса. Как да джъмпя така по-добре, защото, например, се стъквам на едно място, онова дете във водата и после отиваш на земята. Как? Не знам как да ти го обяснам. Аз съм зомби. Браво. О, любимия ми мап! Ама като натисна капс, кракам. Като натиснеш капс. И ти ще опиташ как да джампиш. Като например, ако искаш да прескочиш ограда, ти оградата не може да прескочиш. Да, и тя е малко така трудна. Да. И знаеш ли как да прескочиш? Например, като прескачаш оградата, така малко преди оградата, да, натискаш контрол. И по другите жъмпове с по същите начини. И така. Окей, аз минавам сега тук. Тук виждам... О, тук убиха някой. И ти ли снимаш, бе? Не. Гледам все едно говориш на хората. И тук ме убиха. Ще може да сменим после сервера. Ами, окей. Ама това тук е поредица. Ама Влади, това е поредица зомби ескейп, не мога да сменям. Не мога да сменяме сервера. Ти ще снимаш какво? Какво? Колко... Каква реколта? Колко зомби... Колко хора убиха в зомбита? Това е реколта! Браво на вас, не може да ме намерите. Стига е! Тъпи зомбита! Аз съм единствения оцелял. Ти вземам нов уепън. Сега зомби ли съм или какво? Не знам. Ама на мен са ми се бъгнали ръцете и съм като зомби. Пък съм войник. Не, ти си зомбито, Влади! Не, ти си човек, бе. Той верно ти се е лагнал нещо. Омага! Влади, ти с какви оръжия си? Не мога да видя! Бегай! Видях с какви оръжия съм. Ти си на първо место, човек! Тя ме заклещиха! И ме му заклещиха!
Мале, сега ако ни фанат тия зомбита. Фак. Ще ни фанат имуществото. Фак! Тъпи зомбита. Майка! И аз станах зомби. Браво! Стига бе, пак ме закрещиха. Браво на тез! Ето. Много ги мразя тия врати. Фанахме ги, бойче. Нямат шанс. Сега ще видиш. Едни хванахме ги. Така е. Аз си симули кучонкус. Да бе, това е италиански бе, това кофти е испански. Аз си симули кучонкус. Ки поне да спогначи как те ската радост. О, къв джъмп направих, честно. Флати, виждах съм аз. Виждаш ли ме, аз съм на линията. Аз съм на онва. На влак. И аз съм горе. Не, автобуса падна долу. Дъкнете! Направете дък, ще паднете. Чакай, къв то мафия е? Това направо ми се струва като това. Зомбита Уинс! О, най-накрая ми се е бъгнало. И на мен. Вау! Кой е зомби? Trip и Die in Hell Monster Blue. Нека. Къслет ще участва в клипа ми. Ай, бягай! Бягай, бойче! Бягай! Бягай, батна кикимора! Много! Не, закрещиха! Мен мапа ми да нещо. Аз съм извън мапа. Давай! Чувам зомбитата! Човек, аз съм бъгнат по 3 мапа, бе! Аз съм нещо бъгнат! О, бягай! Човек, аз съм нещо бъгнат! Влади, аз съм нещо бъгнат, бе! Аз съм... Аз се крия, защото ме е страх. Няма страшно! Влади, аз съм се глишнал в мапа, аз съм... Некъде в мапа! Остават още 7 минути. Браво! Айде, биче, аз се бъгнах на мапа некъде. Аз ски умрам, май! Аз умирам! Оцеляле! Да. Браво, аз па не оцеля! Глишнах се негде на мапа! От сървъра, бъдъв! Вече аз ки търчам с ножка. Аз излезнах от сървъра, защото не ми се играе повече. А ти се играе? Добре. Нека само аз избегам и ки играя на някой друг сървър и спирам клипа. Става ли? Окей. Дето стига с тия твоите почивки, бе. Много бъга в сървъра, бе! Тия зомбита ки ни фанат, как? Той като сървъра лагва. Япа! Самуилата. Па стига, бе! Тя ки избарят зомбита. Ето ки избегаме. Ти харесваш ли Самуил като приятел? Да, защо на теб не ти не харесва? Не само ме обижда, така. Нещо ти прави впечатление, а? На мен не ме обижда.
О, ай братки, избегаме. Ай, аз почти съм избегал и... Това. Окей, аз почти се довършвам картината. Ок. О, май, защо беше нужно това? Демет. Едно зомбиска си скачи! Само, че ми трябва 2 Diamond Sword сега. Трябва да ги намеря от някъде да станат наяко. Зато пищака ти гърмам аз. Айде, това ще го запазя. Или пък просто ще го копирам. Ай, гличе, почти съм избегал. Защо казваш, Винчи? Ами, от некев. Не знам какво означава тази дума. Ей, фанаха го на един. Деги бе, Мимио! Мимио! Кой го ти напич сега, а? Тръгнава най-сетне. Абе, той гати лагнатия влак. Аре, Влади, избегахме. Благодаря си, че тук беше Ицо. Абонирайте се за него, дайте му положителен вод, дайте му лайк и АРБ. Да, това беше Зос Гейминг.